Здравейте! До полунощ преваляванията навсякъде ще спрат и ще преобладава ясно време. Предимно слънчево време ни очаква в петъчния ден. Повече облаци ще има над източна България, но само на отделни места ще превали. Температурите ще се повишат и максималните утре ще бъдат между 28 и 33 градуса. В София след обед се очакват 28 градуса. Ще духа слаб западен вятър. И в планините ще преобладава слънчево време и ще бъде почти без валежи. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 21-22 градуса. На 2000 метра около 15 градуса ще духа до умерен северен вятър. Предимно слънчево време и на морето ще има и купеста облачност, но само на отделни места е възможно да превали. Вятърът по морския бряг ще бъде слаб до умерен от север-северозапад. Температурите в курортите ни ще бъдат около 27-29 градуса. Морската вода е с температура около 25-26 градуса. През почивните дни и в началото на следващата седмица ни очаква слънчево време. Температурите ще се повишават и към вторник отново ще бъде много горещо, с максимални стойности между 34 и 39 градуса. В средата на седмицата вече се повишава вероятността за следобедни превалявания. Такава е прогнозата. Сега започва Лице в лице. Останете с Цветанка Ризова.